Здравейте, уважаеми приятели и почитатели на нашите видеоторели за скалпиращи открития. Днес с моя приятел Здравко Дракулата ще ви покажем как да тонизирате и енергизирате вашата коса, за да се отървете от досадния пърхот. На първо място ни е необходима енергизираща напитка, с която трябва да полееме косата. Поливаме хубаво обилно косата да стигне до корените. След което идва на помощ електричеството. За тази цел закрепваме положителната и отрицателната част на електричеството за косата. По този начин положителните и отрицателните иони започват да си взаимодействат. И така скалпа става здрав и тонизиран. Подготвяме се с пожарогасителя и пускаме електричеството. Добавяме още малко ток. Обърнете внимание как косата започва да пуши. Изчакваме малко, изгасяме косата, след което махаме електричеството. Обърнете внимание каква енергизирана и тонизирана коса без пърхот притежава Здравко Дракулата. Това беше всичко от нас. Останете си със здраве!